Гледай ти какво стана с на баща ми колата, дето майка ми ни я даде. По магистралата си караме щастливо. И един пиян ни блъска. Ето му бирата. И от това кола не става. Аз не знам как удържах вулана. Абе, завъртяхме се три пъти. Ей, тук човека си пи бира. Не, и пини в газа. Да, няма проблем. Разбирам. А ти кой не може звъниш ли? Мога да звъня, но на кого искам да звъня? На Viber става ли? Дижен. Трябва ми интернет, за да върнем. Брате! Еми, Дижен, звъни на Боряна. Плачим. Ептен са побърка. Разбираш, колко заплатим за овна жлудна? Че жмим? Лобно. Я искам. Кажа за работа. За немецко. О,